И той голяма част от този отбор, ядрото на този отбор, великолепен пас, страхотна бърза атака. Плам все още ще бъде през следващия сезон на Националната баскетболна лига. Вукович този път успява, дали знаете, но тези от вас, които гледат повече баскетбол, със сигурност знаят, че това е отбор, който непрекъснато класира страната ни в горната дивизия. Перфектно 15 годишните и сега класираха България и при 20 годишните. Отново брилянтна контратака на български отбор. Кристанович. Кристанович тръгва. Пропуска. Алекс Симеонов успява да се пребори. И Ширко. През заслона излиза Рогич. Няма как тази стрелба да влезе. Трябва само някой да вземе борбата. За съжаление това не е играч от български отбор. Но всъщност е повече. Отличен пас, пак страхотно си взаимодействие. Пазят нашите. Рабатите лъжат с нещо като. Отклонява към Матич. Този път обаче Матич не успява. Българите успяха да овладеят топката. Алекс Симеонов ще играе ли сам додолу? Успява и Коли Бележи. Тръгва сам. Алекс Симеонов. 9 секунди до края на това нападение. Алекс Симеонов няма как тази стрелба да влезе. Хубав аут. Добре, че хубава, че се бори так. Пак Кристанович. Хубав финт на Кристанович. И нарушение на Шанго Рогич. Рогич също се завърна титулярния плеймейкър на хърватите, за да не... Най-после хубава комбинация. Страшен пас на Димитър. Пак много хубав пас. На този път, слава богу, Нацкин самоотвържено се хвърля. И успява да види Тодор Захариев. Лична работа на Нацкин. Алекс Симеонов е под коша. Отличен пас към Димитър. Матч също ще бъде много интересен. Той ще определи втория финалист. В двубоя между Израел, Визия, България, Хърватия, Израел и Чехия. Добре се намести Алекс Симеонов, 10-то. Рогич. Страхотен кросовър. Нацкин го спира. Матич, хубав финт. Пропуска. Нацкин. Нашите са повече. Веднага трябва да стреля. Пропуска. Алекс Симеонов също пропуска. Втората добавка също. Хубав пас към Долсън, много добре, много елегантно се измъква. Тодор Захария влезе. За нашите Алекс Симеонов е фаулиран от Алтит. Като тройката на Нацкин беше неутрализирана. Отличен пас долу под коша. Толкова лесно. При нападенията на израелците. Долсън. Далеч от него Алекс Симеонов. Хубав финт. Алекс Симеонов тук пипна топката. Лотен много добре знае какво да прави. Но също така знае къде да застане Георги Боянов. Алекс Симеонов успява да овладее топката. Тук възможността за бърза атака е ликвиди. Сега конфигурацията в нашия отбор отразява лошо това на нашия отбор. Пак Долсън. Никакви.